otra vez. Somos el Grinch, mami. Oh shit! Dice, tú me perdí. Dice, escorpio. Dice, ve, no. Dice, oh, gratle. Oh, Miguel, what the fuck? Между другото, музичката на играта като умреше мега добра, братле. Интро! Добре. Добре, човек, защо сега се навиждаш? Защо правиш такива некултурни изяви? Не е некултурни изяви, виж го колко е красив, има и чук, който му е това. Това знаете ли какво прилича отстрани? Предполагам, че знаете, но все пак. Пип! Дами и господа, здравейте и добре дошли в този епизод на Unturned. С мен са Noob Cleaver и Shadow Hicks. Та, момчета, какво играем днес? Каква е тая пикселизирана игрица тук? Не е пикселизирана, той няма един пиксел няма. Освен окото му, освен окото му. Да, и веждата. Да, и веждата. Между другото, абе, вярно, тя играта, тя няма пиксел, тя не е пикселизирана. Това е хубаво. Как се кляка? Как се кляка? Z и X. С X се кляка, с Z се ляга. Зе, знаеш ли какъв фейл направихме? Да. Ти започна да говориш, аз пучнах. Пучнах записа около 5 секунди след като почна да говориш, така че има... И ние сме Shadow, X и Noob Cleaver. Така, айде да ходим на някъде. Оттам ли дойде? Ай в града или... Ай да пием про зомбитата или кола. Да, в града, да, в града. Ай в града, в града, в града. Всички аз защо не знам какво се случва в това игра. Опа, лава лента. Къща, къде ще се тъпваме? Ами, аз не знам как се строи. Нищо от Shadow, ти ще бъдеш нашия гайд. Дайте да намерим първо супермаркет да си купиме малко за ядене, защото... Ама, то няма да е точно купуваме. Ще е малко кражба. Е, тук вляво, нали? Ще си берем домати. Да, ще видим. Тя, подгответе ножовете. Абе, вие сте с по два ножа. Аз съм с чуки нож. Аз съм с чуки нож. What? Как под... Имаш един... О, фастфуд, пичове! Мислите! Лере, зомби! Лере, куче! Оле, паре! Пизда, чуко! What the fuck, като куче ти се спуста? What? Е... Морков! Тия морковите, тия простоти дуите не ги яще, ще ги насадиме. Брат, взимаме кинтите! Мръдни се! Ти се, искам кинт... Можеме, fuck my life. Тук има корн. Аз не мисля тоя корн да го... Отворете всичките шкафчета. Брат, прерави. Интересно. Абе, о! Кинти, брат! Интересно ли тия кинти, за какво ще ги използваме? Пикъп apple juice, добре. Аз пикъпнах всичко. Как се отваря инвентара? Ай? Не. С J. Е? Май. J? Аха. Не, J. Не, J. Не, G. Грешка. О, добре. Оха. Томато. Искаш да те пляска? Опа! Опа! Не. Не пляски. Как се хап? Цензурирани, плес. Просто го вземаш в ръката и ядеш. Що си хвърлен гащите, гай? Нещо стане, не мога да сложа гащите. Така, чакайте, ножем 100%. Внимайте да не ги изхабите бързо. 99% радиация, чакай малко е. 93%. Добре. Я да пи нож. Тука някой си изтресал дрехите и what the fuck, две тениски. Да, това са моите, така, прибираме битака. Аз нямам, съм гол. Добре, има пред нас. Пред нас има опасност, която се измерва в три зомбите, които виждам. Чакай, дай доме, само се облека. Облечиш. Що? Какво става? Клонираме си гаждите. Брат! Колко си черен! Ваглен! Към стиха, бе! Брат, това как да хвърля, бе? А това е пикъп. Вандал. Дай сам. Окей, отърсваш храна. Аз предполагам да съм близо до такова, дето
пиво да... Майде, че те е пета включено. Да не те ръгне. Ау! Ау! Черно-бяло, всичко черно. Физето загина. Физе! Верно ми умря, бе. О! Физето на GPS, чай да му откраднем нещата. Аз кървя брутално. Окей. Респаун. Аз ще му взема туи. Добре, бе, аз съм... Момци, къде сте вие? А, не, всъщност не съм много далеч. Е, следвам. Но GPS имало е бати нещата. Не знам дали имало съм взимал, GPS, честно казвам. Обаче аз ям някакви царевици. Аз кървя. Добре, защо продължа? Брата, ти дам бендич. Дай! Чакай, ето, взимай. Превръзвай се. Слагай си дамските превръзки. Ле-ле-ле, майко мила, тук е зомбия сорти просто. Холи моля. Зомбия сорти, екрана ми, цвета на екрана ми доста се поправи. Благодаря ти, Shadow. Искаш още, искаш още. Имам още. Не, чакай, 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 чакай. Той аз имам, той аз имам. Ама защо ми иска common food? Как е, бе? Иска common food, бе. Бандит, ама аз искам, имам банда, бандаж. Защо? Как ти роби? Добре, бе. Sweep in your hands, drop craft seed. Oh, fuck. Добре. Давай да търсим вода и храна, че аз вода се нуждая спешно. Внимавай как кръгаш, че PvP-та включено. Тука... Компютри... А! Машина за вода! Искам вода, бе! Не работи! Брат, направи тази обратна осмоза. Обратното. Пръснах бутилката с вода, what the fuck. Добре. Тук, искаш ли тук да се заселиме? Абе, мога да се заселиме тук, то от тук има супер много неща, които мога да експлорваме в града, между другото. Mm-hmm. Добре, аз вече съм в Врачанско, Къптаман, видях табелата. В Врачанско? Аз чуих. Ба, те идват, а те се пият. Ама това е Shadow, който го бие, бе. Аз викам две зомбита се бият, то това било Shadow. Аз скочих от стоя етаж и всичко и така, найс. Ооо, бакстап, мад... Фак. Аз отивам да робя. Добре, аз съм под моста. Дави, а внимавайте, че има мутанти, да не ги срещнете да ви изядат, защото са мега силни. Трябва да намерим аптека, задължително да имаме лекарства. Защото... Момци, са... къде сте ви? Аз съм в пералните, бате. Аз съм пералните. Не съм от града, да знаеш. Си от града? Еми, като не си от града. Брат, взех 10 долара. Взех 10 долара, аз вече съм бос тук, милионер. Не знам дали си милионер, само аз имам също 10 долара. Се разпреварваме с тебе, кой ще бъде милионера. Фъд да полис! Трябва вода, тук има механик. Къде си дуб? А, така. Трябва да намерим такива за да си зареждаме гориво, бутилки. Аз съм в кола, обаче не знам къде сте в града. Бензиностанцията, търси една висока сграда, най-високата някаква кула. И планираме си... Намираме си точно... А, той има и бекстап такова. О, има някакъв кукър. Дали мога му отворя главата? Наплюк си монитора, избърсах монитора. Ела тук е. Аз търся си още напитки. Братрани супермаркет спешно. Подпалиха ми колата, вандали! Ала Хокбар! Не, не. Така е придонът и тегер, но там руши нещо. Не руши нищо, пикъпам някакви неща. Се опитвам да... Я да видим. Опитвам се да видя, да намеря нещо. И аз съм... Влязах в някаква кухня. Влязах в някаква кухня, добре. Добре. О, гъншоп! Воу! Дали си му оръжие? Или ти тук си ги ограбил? Намери бухалка! Бухалка! Тука... Пичове! Господи, помилуй стана! Какво намери? Чакай малко, чакай малко, защо умирам, фак, умирам 7%. А, не кървя, добре,
добре. Живе той. Добре, аз съм при кулата, при кулата, точно до бензиностанцията. Кой е този? Easy Game, Easy Life. Easy Life. Кой е това, бе? Кой е? Имаме на трапник. Нищо, ще го пребим. А, пичо е! Пих лепило! Оли шит! Наркоман! Къде е този Easy Game, Easy Life, бе? Не знам, чай сега ще го кипна. Абе, има някакъв с кола. Не, това съм аз. Добре. Ако знам как се киква... Оу! Шит! После. Чупи ме джамо, бе. О, брат, ако знаеш какво намерих. Опа. Паля колата и да ме няма... Добре. Аз съм до гъншопа и ми е лошо на 7%. Ето те! Майко, че бе! Ран, бич! Ще ми давате! Давай, дай! Яде! Физе, ще ни липсваш! Так. Къде? Чакай малко! Чакай малко, чакай! Внимай за горивото! Ще го пъкне към домат! Оооо! Пише, бе! Какъв е това, бе? Не знам! Какъв е това, кик, да бич? Чакай, как се пъкна? Ооо! Ай, тъп да стор. Опа. Как ме премазат? Ми так? Какво? Похнава към домат. Чакай, пазите тук към домат. Чакай, тук към шоп. Къде? Къде? Чакай си. Гази. Той, слиза. Вижте, чето само, must get the camera. Брат, тук има оръжие, вземи го ако искаш. Чакайте са. Момент, чакайте да дадат на някакви crafting skills, нещо, information craft, ядвиме. Тук нямаме нищо, библиотека, глупости. Фак, трябва да видим рецептите как бяха отдолу. Лък, пушка. Малко да видя. Да. Джей, кой си ти? So, what the fuck? А, има! Линей! О, да! Оо май гад! Да, има линейки между другото. О, да! О, да! О, да! Братам, аз все още не съм намерил вода. Emergency doctors. Това означава, че най-накрая ще мога да си излекувам, защото екрана ми е сив. Получавам душевен оргазъм. Не знам дали получава душевен оргазъм, с малко ще получи. Как се таковаха, бе? Как беше това бързото използване? Как се киква, бе? Не знам. Някакво сървър, обаче не знам командите все още. Аз току-що го пуснах. Не, бе, не прави проблеми. Ами, не мисля, че... Или... По принцип сървъра е правят, нямам идея как е влязал. Рандъм човече, може да е влязал през някой от нас. Всъщност няма как да е влязал през някой от нас. Ма той правят. Той правят. Крипи. Не! Влизам в училището. Оу, шит! Отиде, бе. Тук съм в пожарната. Добре, ми няма... Трябва ни нещо да се хилнеме. Чайте да погледна, значи освен лепило и... А, ето ти бендейдж, ето ти... Това тук храна ли беше? Мисля, че е храна. Да, това е храна. Някой има ли вода обаче? Аз нямам нищо с ми човек, без смисъл е сами просветна, благодаря, че ме хилна. Аз даже не знам къде сте между другото. Аз тук ще обикарам с кулицата. А, трупа ми. Тука. Освен, освен да пълни храната, пълни водата на Макс. На Макс. Така че и аз. Ооо, братле. Така, да, пучка пълни. Къде си? Къде си?
Обикалям тук край бензиностанцията. Чакай, сега идваме към теб. Чакай, вземе колата. Еми, аз съм с кола. Може да взема и друга кола. Аз ще хората за капита, аз ще взема другата линейка. Дай тук се заселим някъде и да започваме да сваряме дърветата едно по едно и да си правим къщи. Окей. Okay. Това се прави. А, хвала линейка. Да, това и съм так. Аз, визето е тук, пизе. Да. Доктор! Доктор! Помощ! Брат, на ме кап. Бягай, мачкам! Гълзим! Ми так, какъв е този дизелар за справа тръба? Пауш! Къде караш, бе, момко? Леле. Как се скрият чата, бе? Мога да скрият чата. И так, колата ти! Нам, аз не съм в колата. Аз съм в твоята кола. Радо. Слиш, това е физиято. Имам 4% гориво между другото. Ам, дайте да емигрираме другаде. То трябва няма нищо. Дайте да отидеме да, е да там направо продължай, физе. Имаш ли гориво? 2%. Добра се. Категена с това траван, като зис. Как бяха това, бе? Опа, обърка копчето. 1%. Гол в количка! Имаше някакво свирка да се пуска. С H мога да минавате в third person. Да, знам. Оооо! Wait for me! Изе! Не! Брат! Опитам се! Имам 26% гориво, елайте бързо! Слизай! Бързо с моята трабанка! Не, аз ще слязам. Така. Брат! Дайте. Оооо, пази го, пази го, чакай, нямам място, сега го си имам. Space Battle, как така бе? Тя да ги подръпи от тия неща. Help me! Ти чуе, аз съм на 30%. О, кантина, туна! Аз съм на 30%. Кантина, пълно, туна! Away, bitch! А ти има туна! А? Искаш ли? Fertilizer, зелен. О, yes. Отворете шкафчетата. Отворете шкафчетата. Тук има шанг, дайте. Има, това е флашлайт. Добре, това нали. Трябва бухалка. Още бухалки. Брат, възех. Брат! Вземете го! Вземете го! Пейнтбол гън, бате! Не, фак! Нямам място! Искам да го дропна тоя... МОЕ! Бинокил? Давай бинокил. Бинокили? Само да ви кажа, това е празно. Бинокили, бе, бинокили. Дайте да се заселим някъде, защото 17 минути вече нищо не правим. Дайте тука, дайте да сваляме дърветата. Или... Айде. Не мърдай с колата, не мърдай. Как да ги сваляме дърветата? Нож или нещо подобно, сърце не знам. Аз ги свалям с... Аз имам брадва, усъчи. Свечета, давайте. Удри! Другата на пръстена. Това изглежда ретардясал образ. О-о-о, дървото почернява. Това е хубаво. Да, чанка да бай. Не. О-о-о, тим не е, мадафака! Тимбър, мадафака! Взимайте. Тя, дайте да ги свалим, тия. Взимай всичкия тимбър. Свалите. Сечи, брат! От горско ще дойде, че ни... Разкатаят фамилията тук. Който намери... Удри! Стикове за това! Удри! Аз мисля обаче, че ще е хубаво да вземем да си построим някаква къщичка и това да бъде за този епизод, момчета, защото стана много дълъг. Много дълъг. Абсолютно. Е дълъг, а няма какво да кътнем. Всичко е голд. Това е голд. Аз имам... Аз нямам пръчките, май. Аз се напълних. Имам. Са, отивате на крафт и там трябва видите какво мога да крафнете. Ми късите гащите. Отиваме на крафт. Какво мога крафтнем?
така. За къщата, давате на къщичката и там трябва да видите, имате флор, имате... На мен ми липсват обаче материали, така че аз не мога да крафтам нищо, дропвам ми. Ами аз имам всичко, fine floor. Fine floor, triangular, Кратчите, каквото можете. Мисля, че първо трябва да крафтнем ограда. Не мислите ли, че трябва ограда? Или small, врата. Small plane, small fine plate, small fine gate. Добре. Аз се още едно дърво. Така, крафтнах порта. Я? Ами, порта! Да я поставя ли? Ние може ли да приватизираме тук някоя къщичка? Мисля, че първо ти трябва основа, за да сложиш това. За не, зелено е. Дай някъде направо, защото... Okay. Айде, новия ни дом! Има земетресение, пък и са под вратата. Подкаста. Дай точно дървета, защото то само едно дърво, нищо няма да направим с две. Ами... Да. Аз всъщност имам материали, какво да правя? Pine wall, окей. Под стена, врата ни трябва, прозорци да не се удушим, ако някой пръдне. Pine wall, добре, значи отивам да сека дърво. О. И раздачки обаче не сме намерили до сега. Някаква идея как мога да го сложа това нещо? Я, фърли ми го. Окей. Сито как държи. Сапфере, приятел. Уоу. Ето си. Ударих дясно копче на голф стика и направо турпорирах дървото. За това нещо ти... Турпорирай, ма! Чакай, ами так направи пот. Трябва ни пот задължително. Правя пот, как беше пот, как се... Пот... Пот е... Фор? Пайн фор? Пайн фор... Готово направих. Добре, ти го дропна даже, защото нямаш място в момент. Да. Проблема е, че аз... Вземи пистолета. Взема пистолета? Де е пистолета? Тука някъде. Тука. Трябваше да вземе фенерчета. Видиш ли го? Аз взех фенер. Снимай, освети тука малко. Equip. Equip in your hands. Equip in your hands, де! Боже мой. Брат, къде да сложиш този пот да ти, ако знаеш как изглежда това, what the fuck? Missing space, така, значи... Дайте някъде направо, викам, тука много лошо сме сложили това и нищо не става, и тука ще го шибна. Добре. Ще позволиме, така. Ама вратата! Еми там не може, там много криво застава. А не, Саша Салвиджин. Missing wall. What? Пилър! Трябва да ни пилъри, за да сломе стените! Да, аз тук челастра е едно дърво. Челастра е едно дърво. Дърво. Значи... Аз ще си вдигна... Какво да си вдигна? Кардио? А така, едно кардио. Кардио... Мама! Имам тежка радиация, момчета! Ми така ще еволюира. Човек, какво ще еволюирам? Тук има нек... Не мога ям пари. Не мога... Apple Joe! Collect all the timber. Аз съм болен, имам радиация. Чакай. Дайте да се съберем, ако искате, за да покажем все пак. Мисля, че тук ще бъде нашата къща. И да свършим някакви неща зад кадър, според мен, защото... 22 абсолютно. Минути, ние седим и направим фона! Да мръза аутрото! Не! Лягайте всички! Как да лягаме? Така. Зет. Лягай. Така. Ти зе! Зет. Аха. И хора, супер, надявам се да ви хареса. Ако така мога да ви хареса, да коментирате и да се абонирате за нашите канали. Линк към канала на Noob Cleaver и Физето в описанието. И кажете в коментарите какво искате да ви следващия епизод. И това ще бъде всичко от нас. Чао, бао!